Аз не сега пуснах. Добре дошли в ново ни видео. Пак ще играем заедно, ама на играта, която си чупим всички кости. Хора, както ме виждате, аз съм на завод. Аз съм на 15-то ниво, той е на 5-то и аз отидвам на неговото. Аз качвам. Добре. Той. Кои... Я чакай си. Хора, вижте ма. Едно. Мали, виж откъде падам, бе. Майко, аз купих 200 и няколко кошти. Как 200, бе? Аз на 15-то ниво съм си купил 100... Чой да пишете си чупиш цяло. Хора, да видите, че всички са на 15-то ниво, ама аз съм на 5-то заради чистата е на 5-то. И на 5-то ниво по-малко ми изпитам ранка. Аз скоча по-далеч. Хора, паднах. What? Горе-долу съм си чупил нещо. Хора, само да кажа, че щупих 200 и 80 кости. Аз съм си чупил 300 на 15-то. Ай сега. Скачо. Мале, как забива дама. Дай на мен ми забива. Окей. Силно, защото снимам видео. Мале, виж откъде падна. Виж откъде падна. Марко, аз ще ти 210 пак. Аз паднах по глава. Да, по глава паднах. И сега се върти като хеликоптер. Аз се върти като хеликоптер и не знам какво правиш, ама. Аз се стъргах целия. Аз се стъргах целия. Хора, видяхте ли какво направих? И паднах много силно паднах. Ябе! Бабо, ще кажеш. Така, падам. Аз си шупих супер малко човек. Сега съм си щупил 10. Аз съм си щупил 50. Аз лично съм си щупил 100 кости. Сега я да я къщи. Мале, аз се върча като истински хеликоптер. Майко. Хора, вичите право. Майко, аз се щупих 100 кости. Мале, стой на двете. Хора, сега гледайте. Колко съм се набил. Буквално 199 и 112. Нещо и няколко кости. 199. А що са си щупил нищо? Буквално знаеш
Колко много кости са счупили? Човек, аз ще скоча от дървото. Скача от дървото! Аз се покатерих от дървото и падна. Вижте, хора, вижте сега как ще падам. Имам чувството, че на тревата повече по-малко живот бие, отколкото на тухлите. Защото на... Хора, видяхте ли как буквално часа наводни са. Аз изчупих 322 кости. Да. Вижте откъде падам. Мали? 234 и 134. Да. Аз такова. Аз набих 322 кости. Ужас. Човек, аз пак скачам да върши направо да дърво. Вижте, хора, вижте само как всеки път падам. Чупа всичко. 300 ще стане ли? Да, ще видя колко си. Не, 300! Човек, аз не съм си набил 100. Аз съм бил само 100 кости. 424! 30 и 31. Буквално аз съм... И аз сега да видя колко съм се счупил. Аз съм се счупил 200. 300. Хора, вижте колко съм се счупил. Колко? Буквално краката, ребрата са поживи. Ръцете, краката... Дай на мен. Са зачервени. Аз имам една идея. Аз измамя малко. Виж аз къде ще седя. Аз измамя малко. Виж аз къде ще отида. Ей тука. Къде? Ей тука на леденото. Изкачам от тука. Ей това върша човек. Изкачи нищо. Слизаме вън. Хора, напишете кой е по-добър. Аз не Иван Желев, според мен аз. Буквално изчупих 400 пъти 200, аз 200 повече. Аз вече от пълното падане си чупих 100. Как? Хора не му вярвате, защото може да лъжи. Не лъжа. Вече си чупих 200. Вече си чупих 200. Вече 300. Вече 400. 400 кости. Как бе? Вече 400 кости. На 5 лева 400 кости, хора. Аз точно 200 съм си щупил. What the fuck. И как е късмета. Донесох ли ти компютър? Не. Добре, аз качам дървото. Хора, имам още един канал, той се казваше Иван Желев и не съм играл отдавна на него. Не съм играл отдавна, не съм правил там клипчета. Сега си дадох този канал Ламбо. И днеска... Защото аз си сам и не можем да го намерим този канал. Какво? Ти да не лъжиш, защото аз си сам и този канал не може да го намерим. Не лъжа, в момента снимам. Нали че... Защото не мога да намеря. Ми искаш ли просто да го пратя на майка ми и тя да ти го прати на твоята да видиш, че... Айде, ела тук.
Искаш ли? Не. Кога дойде майка? Добре, аз ще пратя на мама. Ма не бе. О, 100 кости. 100 кости. О, 100. Набих си главата. 100, 132, 7 и 8. Да, бе. Вижте какво съм си щупил. Какво? Спишката. Майко, 3, 2, 1. Бу! Нищо не направиш. 3, 2, 1. Ай, 100. Майко, 200. Не, как може да лъжеш? Не може. Хора, искам да падна на камъка. Ма защо я се го щупих, бе? Не си щупих много. И знаете ли откъде, от колко нависоко паднах? Сега се въртя като хеликоптер. Пестинче. 54. Хоп. 75 и 72. И 74. 70. И 75 от 74, Дани. Дани. Аз вече съм на 6-то ниво. Значи трябва да идвам на 6. Отивай на още едно ниво по-нависоко. 6. Добре, идвам. Щакай, ма. На 5, на 6 ли си? Да. Добре. Чакай. Хора, какво стана? Къде си? Тук съм, да. Падна Видяла ли? съм тук. Какво? Видяла съм тук. Ти къде си? На На 6? 6-то ниво. Да, Ела сега. на 6-то. На 6 съм. Не лъжеш ли? Не лъжа, на 6 съм. Ти да не си паднал. Не съм паднал. Виж на кой си. Чакай малко и сега ще видя как падна. Ти може да видиш в дясно. Ясно. Не мога, бе. В дясно отдолу. Чакай, бе. В дясно, в ляво отдясно, в ляво отдолу. Да и сега ще видя, чакай. Аз се виждам. Аз сега отивам на пет. Ко? На пето ела, на пет. Що ме излага, че си на 6-то, бе? Ела на пето ниво. Ела на пето. Що ме излага, че си на 6-то? Без да искам съм да изведа. Ела на пето. Боже. Айде. Хора, виждате ли чугна? В началото ли си? Да, чакай малко се казвам. Мали, колко много задница от това правя.
Хора, ако бях скочил и ти от истинския живот, буквално нямаше да стана. Да. Къде? Човек, аз набих 600 кости! Как 600? Това не е възможно. Не набих 600 кости. Набих 600 кости. Майко! 600 кости. Коментар ти пише. Що ме лъжиш, бе? 132. Аз съм набил... Не съм набил 132, набил съм си 600 кости. Аха. Човек, 600 кости. Хора, абонирайте се за той. Днеска ще мисля да направя видео. Ще играеме Fortnite. Да. Я направя някакъв giveaway, човек. Направи някакъв подарък на хората. За да ти оставя лайко, човек. Ама, кила... Направи някакъв giveaway, направи 1000 viewers. Айде, човек. Ти няма да абонирате канала, човек. Няма кой ютубър да направи giveaway. Хора, мисля... Кажи на хората как да се запишем за раздаването. Не, аз не знам буквално как да направя giveaway. Аз буквално не съм снимал видеа и не знам как да правя giveaway. Човек, защото няма при мен, бе. Я трябва да дойда на малко по-ниско ниво. Ма къде си, бе? Ма човек, казвам на... Чакай малко съм. Буквално аз не знам как да направя giveaway, като аз не знам как да направя. Да, те няма видео. Буквално хора, видяхте ли един с тичешка цупол надолу и ма изхвърли нагоре? Наистина? Ма ти си на 8 левел, бе, що ме лъжиш? На кой? На 8 левел си. Не съм на 8. На това на 8 си. Добре, ела на 8. Взем пари. Хора, взем пари да пробвам на 8. Пък аз съм на 15 си Дани, горе, ако не ми вярваш, може да видиш, че аз съм на 15. Да, вярно е. И ми вярно е. Аз съм най-големия от всички. Добре, ела на 8 левел. Ами аз съм на 8. Чакай, бе. Ми ти си на 8. Чакай, бе, аз съм на правилния левел. Чакай малко. Чакай малко да падна, че направя. Къде последно, на кой левел си? Чакай малко, бе. Виждам те. Да, ти мажеле. Ти на 8 левел ли си? Ами да. Добре. Аз съм на 15.
Айде. Сега скачам. На 15 знаеш колко живот бие, бе? Ми... 1000 може. Да. Знаеш колко високо съм? Аз от хора, вижте колко силно падна. Аз буквално се излез. Дани, аз щях да излезна. Щях да излезна от мапа. Щях да излезна от мапа. Това има някакъв който е на... Няма някакъв който е на... Той е един... Има някой който е на 43 левел. What? Аз станах на 16 левел. Добре, не бе, ела на 6 левел, аз съм там. На 6 левел. Взимаме пари. Ела на 6 левел, нищо. Аз бях на 6. Кой ме знае, че ще взима пари? Ела на 6 левел, ако искаш да се назаят. Но съм сама. Ела на 6. Добре, айде идвам. На 6 беше. Дани, буквално аз как да направя giveaway, като не знам как да направя. Абе, човек, къде си, бе? Чакай, бе, идвам. Идвай. На 6 левел, ела. Опа! Не, това е. Ела на 6 левел. Идвам. Айде, идвай, Нещо ми бъгва. Ай, какво ти бъгва? И как си нещо? Това бъгва? Дани, моля ли да дойдеш на 8? На 8 левел аз не мога да защото нямам толкова пари. Добре. Мога там на 6. Хора, мисля, че е перфектният момент да свършваме видеото. И от нас, чао! Чао! Седем ли ще скърми да играем?